Продължаваме с северно-македонска политика, но след секунди буквално по тази тема. Преди това, отново по темата, за да положим основите на живо от Скопие, включваме Тоня Димитрова. Тоня, добро утро. Добро утро. Северна Македония прави днес избори 2 в 1, избират парламент и президент. Над 1 милион и 800 хиляди граждани на Северна Македония имат право на глас и могат да избират за какво да дадат своя глас, за народни представители или за президент. Първо към президентските избори. На първия тур на преди 2 седмици Гордана Силяновска-Давкова спечели 2 пъти повече гласове от настоящия президент Стево Пендаровски, кандидат на Социал-демократическия съюз на Македония. 180 хиляди гласа разлика трудно може да бъде заличена на втория тур и се очаква кандидатът на ВМРО ДПМНЕ Гордана Силяновска-Давкова да спечели и днес. Интересното за президентските избори е, че за да има излъчен президент след днешния вод, трябва да има 40% активност на избирателите. По отношение на парламентарните избори, след 7 години в опозиция ВМРО ДПМНЕ се очаква да се завърне на власт и да спечели най-много депутати в следващия парламент на Северна Македония. Лидерът на партията Християн Мицковски дори говори, че ще получи 61 депутати, което означава мнозинство в 120 местния парламент. Интригата днес е кой кого ще подкрепи и в надпреварата за президент. Албанските партии и партиите, които участваха със свои кандидати на първия тур на изборите, призоваха своите граждани да гласуват според собствената си преценка. Стево Пендаровски каза, че ще разчита на подкрепата на гражданите, а не на партиите. Носят се така спекулации тук в Скопие, че основната албанска партия, Демократичния съюз за интеграция на Али Ахмети, може да организира тих бойкот на президентските избори днес и така да не се постигне 40%-ната бариера от избирателна активност. Това може да предизвика политическа криза в страната. По отношение на парламентарните избори, изненада едва ли ще има. ВМРО ДПМНЕ ще получи най-много гласа. Това показват всички проучвания. Дори в седмицата преди вота Християн Мицковски започна да провежда срещи и да се водят трескави преговори за съставяне на правителство. Няма правителство тук в Северна Македония през последните 30 години, в което да няма участие на албанска партия. Мицковски се насочи към албанската опозиция, коалиция Влен или Заслужава си на български, на Арбен Таравари, кметът на Тетово. Двамата се срещаха в дните преди днешния вод, за да разговарят, и след срещата не беше спомената и дума за промените в Конституцията за включване на българите като дял от народ, нито пък за европейския път на Македония. Това е и основната тема, която вълнува хората тук. Как ще продължи Македония? Дали ще се отблокира пътя към начало на преговори за членство? Дали това ще стане, ще разберем след вота и в зависимост от това кой какви гласове ще спечели днешния ден и как ще бъдат разпределени силите. Колкото повече гласове има ВМРО ДПМНЕ, толкова повече тежест ще има в преговорите и ще се намали съответно и преговорната позиция на албанските партии. Интересен е албанския политически блок, защото за първи път 2 коалиции се борят за гласовете на етническите албанци. Но каквото и да казва Християн Мицковски, който неведнъж е повтарял, че няма да гласува за промени в Конституцията нито сега, нито в бъдеще. Албанските партии твърдо настояват тези промени да бъдат приети, за да може да се започнат преговори за членство в Европейския съюз. Напрежението е доста високо. Очакваме да видим също дали ще продължи и предизборната риторика на конфронтация не само с България, но и с Гърция за Преспанския договор, или дали след днешното гласуване ще се смени риториката и Християн Мицковски ще търси повече път към Европа, път към съставяне на коалиция, или политическата криза ще се задълбочи още повече. Тоня, много ти благодарим за това обобщение.